Милев крачи по булевар Дондуков с чанта в ръка, последван от дебнещия го убиец. На пресечната улица Тетевенска двама нахлупили шапки мъже, опрени на стената, си говорят и пушат цигари. Те всъщност имат задачата да помагат на убиеца при изпълнението на възложената му задача. Манолев изважда револвера, затичва се и от 3 крачки стреля в гърба на жертвата. Първият куршум пронизва Милев в рамото. Той вдига кожената чанта, бранейки инстинктивно главата си и започва да вика «Убиец!». Убиецът през това време стреля втори път, но пистолетът засича. Манолев захвърля засеклия револвер, измъква друг от джоба на палтото си и настига жертвата си насред булеварда. Стреля отново и вторият куршум улучва професора в главата. Той свива колене и пада безжизнен по лице на улицата. Тогава убиецът се навежда и стреля отново в главата му, за да бъде сигурен, че добре си е свършил работата. Манолев и прикриващите го терористи хукват по улица Тетевенска, свиват на улица Искър и изкачат на улица Свети Кирил и Методий покрай столичното градоначалство. В един вход те си разменят чапките и палтата и се разделят доволни, всеки по пътя си. Веднага на место престъплението идва полиция, но от терористите вече няма и следа. Струпалите се граждани не могат да помогнат с нищо на вече безжизнения труп. Аутопсията показва, че в Милев са изстреляни 3 куршума. Единият е попаднал в тила и излязъл през носа. Този куршум е причинил смъртта на Милев. Установява се също, че и 3 изстрела са направени в гръб. След деня на убийството, в по-голямата част от вестниците, първите страници са посветени на смъртта и на дейността на Никола Милев. Отново осиротялото слово нарича Милев поредната жертва на болшевишкия терор. Появяват си заглавия като «Малко българи са били оплаквани от цял народ така, както Милев». След Александър Греков, Никола Милев.